кафе. Какво правиш, Титко? Сега се сещам за нещо. Трябва да разтопя малко шоколадови блокчета, за да получа течен шоколад. С него какаото ще стане особено гъсто. Сега вземаме форма с полусфери, слагаме шоколада в нея и го размазваме равномерно. Чудесно! Чакаме всичко да замръзне. А сега може да го извадите. Ах, перфектно! Ще имам тези шоколадови бомби с маршмелоу и какао вътре. Малката Фиби ще бъде възхитена, когато види, че съм измислил нещо специално за нея. Затваряме всички полусфери с други полусфери и получаваме шоколадова бомба. Колко красиво! Сега нека изтискаме шоколад отгоре, за да стане по-апетитно. И разбира се, малко златни пръски. Толкова красиво и блести. Сега трябва да сложим всички шоколадови бомби на тава. Вече съм приготвил мляко и чаша с сламка. Всичко е готово. Леле, изглежда наистина яко. Сега е моят ред. Трябва ми мляко. Ей, защо е толкова трудно да го отворя? Хайде! О, не! Разлях мляко върху себе си.